Здравейте, аз съм Юлиана Дончева, а вие сте с предаването Извън играта. Днес в студиото ще ни гостува изключително интересна личност. Вижте кой е днешният ми гост. Университетски преподавател, журналист, естет, изкуствовед, медиен експерт, PR-менеджер, моден анализатор. Срещал се е с много звезди от световната модна сцена. Представям ви професор Любомир Стойков. Гост в студиото на Извън играта е професор Любомир Стойков, с когото сме били тук колеги в БНТ преди много години, така че ще си позволя да си говорим на ти. Здравей! Здравей! Тъй като ти си моден експерт, писател, университетски преподавател, журналист, пиар експерт, как предпочиташ, когато кажат името ти, с какво да те свързват преди всичко? Всеки е в правото си да прави своята си асоциация, да дава своите оценки, те най-вече са субективни, така че имат свободата. Но ако ме питаш за това, кой е моят приоритет, две са основните неща. Това е журналистиката и университетската дейност. Това са приоритетите, а останалото то всяка си гравитира около тях по естествен начин. Да започнем с журналистиката, тъй като с теб се познаваме преди повече от 20 години тук, във времето, в което ти правеше изключителни интервюта с световно известни личности за националната телевизия и предполагам пазиш изключителни така сантименти още за това време. С какво чувство се връщаш към този период? Тогава, когато беше в близост до най-известните хора? Предаването Блясък, което е първото специализирано за мода предаване и аз имам честа да бъда автор на неговата концепция и водещ на първите, така, на първите предавания, то се появи в време, когато дефицита за стил, за естетика, за моден дизайн беше огромен. Естествено, че аз се връщам с голям сантимент и носталгия към това време. И разбира се, ти го каза много правилно, благодарение на Блясък. За първи път бяха показани интервюта, срещи с такива колоси на световния моден дизайн, като Пьер Карден. Даже цял филм направихме тогава, феноменът Пьер Карден. Също така Пако Рабан, Жан-Пол Готие, Кензо. Разбира се, аз после в други телевизии продължих така звездната поредица, която започна от БНТ, но искам да отбележа специално това, че моят живот е свързан с Българската национална телевизия и благодарение на първата ми телевизионна учителка, това е Бригита Чолакова. Още далеч преди Блясък, аз бях канен от нея редовно като моден коментатор, анализатор, също и по въпроси на бизнес-комуникация, на бизнес-култура, но най-вече естествено моден дизайн в телевизионния неделник, в стил. Така че обичам Българската национална телевизия и спомена е много светъл. Ако отново те върна към световно известните личности, всеки така се пита, какви са те като хора, тъй като ти си имал изключително близък контакт с тях, едно интервю вече предполага една такава близост, толкова ли са дистанцирани или са хора като, така, като всички останали? С какво впечатление остана от интервютата? Моето впечатление от срещата ми с световните знаменитости е, че те са много-много земни, естествени, достъпни и коректни, особено когато разберат, че срещу тях стои професионалист. Няма да забравя, например, Пако Рабан, тук колегите оператори отлично знаят, че ако се снима с една камера, трябва да се направят после контраплановете и той самия ми помогна. Ето имаме даже и на видеостената снимка. Той самия ми помогна и казва, хайде сега да се сменим местата. Така че много-много голям шанс беше докосването до тези велики личности. Освен това има нещо много, много важно, което държа да подчертая и винаги съм го казвал. Връзката им с България. Пако Рабан
бях изумен, когато сподели, че неговият духовен учител е българина Петър Дънов, че той колекционира български народни песни. Даниел Ещер, който пък е създателът на мидисвила в модата, се оказа с български произход. Други дизайнери, като Мак Куин или пък граф Живанши, които не бяха идвали в България, но казаха, че това е едва ли не една от мечтите им, било от куртуазия, било искрено, все пак е много вълнуващо. Или пък Стен Хърман, големия бос на американската мода, който като разбра, че съм в България, възкликна, че това е страната, в която живее и от която е най-красивата, най-умна, най-талантлива жена, която е срещал, оперната прима Райна Кабаиванска. Така че много са тези посоки на обогатяване и наистина привилегия човек да се среща с такива хора. Но все пак една такава среща се подготвя много дълго време, изисква всякакви средства, доста емоция, настоятелност. Смяташ, има ли си такива моменти, в които докато чакаш някоя известна личност, си искал да си бъдеш в къщи, при семейството, защото знаме как се чувства човек, когато е в друга страна, в очакване да направи едно звездно интервю. Не ме връщай към тези моменти, защото отлично знаеш, особено във времето, когато нямаше електронна поща, нямаше скайп, нямаше социални мрежи, чрез факсове, чрез трудни телефонни разговори, месеци, по няколко години, труд беше необходим, за да направиш среща с такова величие. Естествено, че са ми липсвали моите близки, семейството ми. Примерно, бих бил много щастлив, не аз да съм си вкъщи при тях, но примерно сина ми да е с мен на тези срещи, за да види нещо, което по принцип се смята за недостъпно или трудно достъпно. Имал съм няколко случаи, благодаря за въпроса, когато ме е налягала носталгията по семейството и по моите близки. Това беше в Канада, сънувах сина си тогава, после в Южна Африка, в Китай. Имал съм такива моменти, но работата е над всичко още повече, че това, пак ще кажа, това е огромен шанс. Огромен шанс е да си там, да си сред тези хора. Да, да се срещаш с хора от, и от модния бизнес, и от артистичния, защото имаш срещи с Клаудия Кардинале, една изключителна актриса. Като говорим обаче за мода, сега си мисля, че живеем в едно време, в което модата като че ли е на някаква пауза, така поне на мен ми се струва, заради, нормално заради ситуацията в момента. Има ли, живява ли някаква криза в момента модния сектор? Защото ето видяхме, Армани каза, бъдете по-практични, не носете само един път една дреха. Какви са твоите впечатления за тази година? Безспорно, COVID-кризата се отрази ужасно негативно на много сектори, на почти всички сектори, особено на модната индустрия. В няколко посоки. Първата посока, че тази криза доведе до стопиране на почти всякакво производство на облекла. Много фабрики фалираха, много цехове, ателиета спряха своята работа. Втората посока е, че рязко намаля потреблението, продажбите и покупки на дрехи, на аксесуари, на допълнение, тъй като паднаха доходите. То всичко е навързано. Третата посока е самата мотивация, защото до този момент човек иска и от престижни съображения, и от културни, особено гледна точка на визуалната култура, да изпраща точни сигнали, да е адекватен с облеклото, но сега в тази изолация също настъпи една такава много сериозна демотивация. Хубавото, аз винаги съм уважавал Армани и тук той пак се проявява като мъдрец въобще в сферата на културата и съм съгласен с него. Хубавото е, че корона кризата доведе до приземяване, до опомнене, до отрезвяване на хората. Защото, съгласи се с мен, човечеството, особено най-богатата му част, беше залитнала по посока на тази свръхконсумация, на това прекалено ненужно изобилие. Да вземем шопинг манията или пък ред още други неща, които в един момент се оказа, че те са много вредни не само за психиката, морала и културата на поколенията, но и за самата природа. Така че нека да схващаме апела на Джорджо Армани и като апел за
етична, за устойчива мода, за прилагането на рециклирани облекла и в текстила, и в самия моден дизайн. Така че има и доста положителни страни. Ако вземем пък самата най-бляскава част на модата, каквато са седмиците на висшата мода, ето Мартинската седмица на висшата мода в Париж, вероятно успя да видиш това пшеметно ревю във Версайския дворец на Диор, направено дигитално осново. Но те или иначе този тип препятствие или по-скоро изпитание за човечеството пък го кара по-бързо да открие новите начини, високотехнологични начини за общуване с красотата. Тъй като говорим за красота, за мода, ние сме ти подготвили тук една малка изненада с един човек, който е член на Академията за мода. Нека да видим какво ще ни каже той. Здравейте, Любо! Здрасти, Юле! Много ми е приятно да се включа в тази битка между вас, в този футболен матч, в играта. Искам да кажа и да уверя всички ваши зрители, нещо, което ти, Юле, прекрасно го знаеш, че професор Стойков винаги е бил в играта. Той никога не е бил извън играта. Помня го като млад учен, средата на 80 години, още тогава неговата книга «Чаровната диктаторка» просто промени мирогледа ми. Такива книги бяха много рядко явление в България. А последно време Любо отново е в играта и с Академията за мода, която той основа, на която съм член също. И в самата игра под ролята на съдия. Той е от тези съдници, които гледат как сме облечени, дали ни е хубаво якето, дали ни е хубава прическата и прочие, и прочие. Желавам успех и искам да го попитам. Моя въпрос днес към Любо е: лесно ли е да си съдник? Благодаря. Я ще добавя, тъй като ти се срещаш с изключително различни хора, в различни среди, и по-бляскави, и в университета. Виждаш ли така някаква промяна при хората в тази една година? И някой въобще повлиявал ли се от твоето мнение и коригирал ли е лошия си вкус в този смисъл? Благодаря. Най-напред искам да изразя признателност към думите на Ники Кънчев. Аз отдавна съм го дефинирал като великолепен комуникатор. Той е уникален журналист и сега отново го доказа с този въпрос. С средно повишена трудност, така да се каже, дали е лесно да бъде съдник. Ще отговоря и на двата въпроса. В ролята си на съдник, един човек или пък едно жури, както е в случая с Академията за мода, трябва да си дава сметка за истинските критерии на произведението на изкуството, в това число и на модния дизайн. Критерия не е един. Критерия не е само какво ще каже председател на журито или пък дори цялото жури. Така че много често използвам израза за победителите, че са първи между равните. Критериите са няколко. Първо, безспорно огромен критерий е оценката на хората, на публиката. Ако това е стока, продава ли се, търси ли се. Втора много важна оценка – оценката на експертите. Хората, които разбират от изкуство. Третата оценка е оценката на, и тя е изключително важна оценка, оценката на времето. Оценката на времето, защото много хора, ето дори и в момента, ако видим кои са най-популярните личности в изкуството, няма гаранция, че след 20 или 50 години те пак ще са същите, с изключение, може би, на Лили Иванова, която не ще е съмнение. Така че, говорейки за това да си съдник, аз по-скоро в такива случаи правя оговорката и Ники Кънчев е абсолютно прав, че това е оценка на журналистите. Ето, ти си носителка, при това два пъти носителка на най-престижната награда БГ модна икона, която се дава за стил, за елегантност, но и за много висок професионализъм. Това е оценката на журналистите, на медиите, които се занимават с мода, лайфстайл, популярна култура. Често хората питат, защо точно тя или защо точно той. Господа, това е мнението на журналистите. Може да има друго мнение на архитектите или пък на самите дизайнери. Тъй, че това бих казал накратко. А ти успява ли си да повлияеш по някакъв начин с съвет или с така твоя позиция върху
проявен лош вкус, тъй като на доста събития си участвал и най-вероятно имаш веднага точно оценка за това. Често ме търсят за консултации, както за имидж, публично поведение, така също и за облекло, за така наречене дрес-код. Това са хора от сферата на политиците, на артистичния свят, шоу-бизнеса, предприемачи, бизнесмени, менеджери. Винаги съм търсил и намирал това, което смятам за най-удачно за тях, за конкретни случаи. Ако може да им споменавам имена, но имах такъв случай, което е отговор на въпроса. Преди години бях се изказал остро критично за външността на една личност от политическите среди, впоследствие от дипломатическите. И какво беше моето учудване, когато видях, че в едно интервю също тази личност ми благодари и ми каза, че ще вземе предвид всички тези препоръки. Тя промени коренно имиджа си и до ден днешен изглежда по този начин, след промяната, който безспорно отива най-много на тази личност. Така че имал съм такива случаи, но трябва да се щади личността. Не бива да се удря балтията, защото това е най-лесното. Все пак има хора, ето Ангела Меркел, говорил съм много пъти за нея, тя самата казва, важна е дрехата, но по-важни са решенията, които ще взема. Така че давал съм такива съвети. Да. И сега малко да, така да ще прехвърля разговор към младите хора, тъй като ти си университетски преподавател, контактуваш ежедневно с хора, които са от най-младото поколение. Има ли, виждаш ли ги по-различни от младите хора преди, тъй като вече имаме тук един много основен фактор – социални мрежи? Аз не принадлежа към тези преподаватели, които охкат и пъшкат, че със всяко ново поколение едва ли не студентите стават по-глупави, по-тъпи, по-мързеливи. Не, аз мисля, че всяко поколение излъчва своите лидери и винаги в групите, в курсовите, с които работя от студенти, има ядро от няколко души, които наистина после стигат далеч. Имал съм възможност да ги проследя през годините. Това, което е най-важно за тези студенти, на което се стремя да ги науча, е да бъдат критични, да бъдат взискателни, да бъдат модерни, да бъдат модерни, т.е. да не гледат прекалено назад, вторачени в онези така примери за подражание. Има и достойни, разбира се. Но по-важното е те да мислят иновативно, да мислят оригинално. Студентите при мен са все от творчески професии и затова тук е много важно те да бъдат креативни натури. Обаче в същото време аз се стремя да окуражавам и така нареченото творческо непослушание. Много ми харесва, когато са критични, когато в това число и моите дефиниции не ги приемат веднага, тръгват да спорят. Аз им давам възможност, казвам, добре, дайте вашето определение и така нататък. Така че по отношение на екранното поколение, на дигиталното поколение, да, всичко това е изключително важно. То ги променя, в някаква степен ги прави по-нетърпеливи, бързо искат да стигнат до върха. Но не ги ли унифицира, тъй като в интернет вече имаме специални образи, по които много млади хора следват тези образи. В този смисъл, да. Има такава тенденция, но аз изповядвам в това отношение максимата, да, добре, стигни до целта, стигни до върха, но бързо и бавно. Как гледаш като PR-експерт на инфлуенсърството, тъй като явно това е нова форма за представяне на определени продукти, услуги и така нататък? Това не е ли, не изкривява ли представата за определен продукт, защото така има много спорове в тази връзка? Дали това е точният начин, по който трябва да рекламираме? Така е. Има такова изкривяване, има манипулации, има спекулация. Но да кажа няколко добри думи за инфлуенсерите. Все пак това са лидери. Хубаво е да има лидери. Да има лидери, които дават добър пример, лидери, които влияят с
положително, с хубаво, с високи ценности на останалите. Така че това е хубавата страна на инфлуенсърството. Разбира се, подвеждащо е да се съди само по десетките, стотици или милиони последователи в Инстаграм, да речем, тъй като понякога тези последователи и това увлечение след дадена личност не е същото, както би било в действителността, в офлайн, ако мога да кажа действителността. Голямата напаст при инфлуенсърите, той и въобще при знаменитостите са квазерите. Това са измамните, фалшиви псевдознаменитости. Да не говорим за това, че днес, оказва се, много лесно можеш да получиш хиляди, даже стотици хиляди последователи на невисока цена, като си купуваш ботове. Да, от фермите, така наречените ферми, да се купуват. В това отношение е особено показателен филма, той излезе съвсем наскоро, документалния филм «Фалшива слава» на Ник Билтън, който филм точно прави дисекция, той демаскира тъкмо тази уродлива същност на инфлуенсерите. Просто смятам, че трябва да бъдем оптимисти, каквото зависи от нас, да направим така, че наистина да не се допуска манипулация, така наречените фейкове, чрез тези лидери. Било то без и с кавички. Но не се ли измества фокуса от истински стойностните хора, които не са толкова, не могат да боравят така в социалните мрежи, от тези, които са доста по-сръчни и умеят по някакъв начин да менажират образа си? Много хубав въпрос, много хубав, правилен, коректен, така е. Това важи по принцип за знаменитостите, да речем, не всички филмови знаменитости, които са изключително популярни, имат свои, как да кажа, свои прекалено натрапчиви профили в Инстаграм и в другите социални мрежи. В това отношение аз мисля, че е много важно човек да се информира от различните медии, и от традиционни, и от нови медии, но въпреки всичко, все пак един съвет към реалните знаменитости: не стойте срамежливо в ъгъла, не робувайте на старите технологии и механизми, а просто овладявайте новите. Аз лично бих бил много щастлив, ако вместо разни измислени герои, фалшиви герои в социалните мрежи, които осигуряват най-бързия достъп до информацията, са тъкмо тези надеждни знаменитости. Между прочим, моята теория за известните и знаменити хора, един от нейните изводи е тъкмо този, че прекаленото медиатизиране на квазерите, на фалшивите знаменитости или на хората, които са известни с това, че са известни, всъщност отнема възможността на истински достойните да имат екранно време, да могат да присъстват. Тъй като ти си и писател, ето и Ники Кънчев припомни за твоята книга. Знам, че наскоро ти издаде такава миналата година нова. Подготвяш ли нещо? Пишеш ли нещо ново или в момента така твоя фокус е в друга посока? От една страна се занимавам с книгите, които досега са излезли, тъй като повечето от тях претърпяха по две, а някои три издания, така че замислям се вече и за четвърти издание, замислям се за допълване на някои, за актуализиране, усъвременяване на някои от тези мои книги, защото повечето от тях те са и учебници за студенти. А в дигитален формат, например? Има, също, да. И в тази насока. Почти всичко, имам предвид научните ми статии, е качено в интернет, било в PDF формат, било в онлайн ресурса, но понеже ме пита за нова книга, да, от няколко години работя върху нова книга, която е свързана с имиджа и с комуникацията на политиците, с дрес-кода на най-известните политици и за това, което е особено така силно властно навлязло в нашия живот, така наречения политеймент, т.е. политиката като шоу. Защо политиците все повече трябва да се държат като шоумени и това застрашава ли реалния резултат от стойностната, хуманна, социална и, отново ще кажа, качествена политика. Така че това е книга, върху която работя. Има някаква вероятност тази година да излезе. Изолацията
би помогнала, защото човек се стои повече вкъщи. Тъй като говорихме за твоите различни така интереси в професионален план, обаче има една жена, която много дискретно винаги присъства на събитията, които ти организираш, твоята съпруга Весела. Как успяваш наистина да държиш ти, който си постоянно под светлините на прожекторите, по някакъв начин запазваш своето семейство? Искаш да ти разкрия тайната ли? Тайната, разбира се. Щом е тайна, не трябва да се разкрива. Аз не обичам да навлизам в откровение за семейството си, особено в публичното пространство, но искам да отговоря на въпроса ти. И това е нещо, което често казвам на моите студенти. В любовта, в приятелството и особено в семейството не обсебвайте другия. Не го узурпирайте. Мислете за неговата свобода, за неговата автономия, за творческата му, а и човешка независимост. Тогава той ще бъде винаги с вас. Така че, мисля, че чрез тези кодове, наречени толерантност, уважение към независимостта и свободата на другия, отговорих на въпрос. В тази година, в която изключително така беше година на преосмисляне. Какви бяха заключенията, които ти направи? Това време беше изключително полезно за всички нас. Ти лично с какви изводи така мина през този период? Първо, този период много ме обогати, тъй като преподавателската ми дейност мина изцяло в виртуална форма. Аз дори си подготвих видеолекции старателно от телевизията, както и ти. Аз съм се научил да си монтирам сам мои предавания или пък отделни фрагменти. Това, което поуката за мене, и тя не е само за мен, всеки го е изпитал, сигурен съм в това нещо. И който е в играта, и който е извън играта. Все пак ползата от една такава карантина, изолация и криза е, че в един момент ние обърнахме внимание на естествените, на малките, на дребните, а всъщност те са много големи неща в нашия живот. На семейството си, на децата си, на радостите, които сме смятали, че те ни се полагат просто така и че ние можем по-нататък да се върнем към тях. Така че аз пак ще кажа, човечеството ще излезе от тази криза помъдряло, станало по-естествено и може би по-малко алчно, със сигурност. Благодаря ти. Беше ми много интересен разговор с нас. Надявам се, че ще се видим на Академията за мода. С удоволствие. Да. И аз благодаря. Целият разговор можете да видите на сайта на БНТ, а сега останете с предаването БНТ на 60 с водещ Драго Драганов.